Сега поглеждаме към Веселин Марешки, лидерът на Воля, народен представител. Господин Марешки, здравейте. Къде ви откривам? Здравейте, добро утро. Във Варна съм. Ама не сте на блокадата. Не, не съм на блокадата и милиони българи не са на блокадата. И точно заради това сега и аз, както и предишния ви събеседник, съм длъжен да ви благодаря за това, че ми давате думата. Защото започвам да живея с мисълта, че не е този свят, в който живеем, а има някаква друга реалност. Всички социологически агенции показват, че дори и тези, които са на социалистите, показват, че грубо 50% от хората подкрепят протестите и 50% от хората не подкрепят протести. След малко ще си говорим за социологическите агенции. Аз искам да ви попитам, кога вас ще ви видим на улицата? Ами само трябваше да ме оставите да се довърша изречението, но 95% от българите не подкрепят блокирането на кръстовища, защото всъщност така не пречат на властта, а пречат на обикновените хора. И тази гледна точка обаче, ако следим новините във всички емисии, ние ще останем с впечатлението обратното, че 95% от българите подкрепят блокадите. Понеже аз считам, че не е така, ще се надявам все повече от медиите, все повече време да отделят и на тази част от обществото, която протестира, даже такива и хора, които протестират, и такива, които не протестират, но подкрепят протести, които са възпитани, законосъобразни. Добре, господин Марешки, да не си отправяме обвинения за едностранчиво отразяване. Ето, ние ви даваме сега възможност да се изкажете по темата. И аз ви питам, кога Веселин Марешки заедно със своите привърженици да го очакваме да излезе на улицата, защото вчера заговорихте за гражданско неподчинение, ако тази ситуация продължи с блокадите, с протестите. Ами ще изчакаме още една-две седмици и ако тази ситуация продължи, ние примерно, тук и малко притеснен съм, че няма да има кой да отразява събитията, ще блокираме някоя медия с точно със същи искания. Оставка на правителството, оставка на президента, оставка на всички, които се сетите, обаче ще блокираме не самия президент или самото правителство, ще блокираме една медия и ще хвърляме домати и яйца по тази медия. А, така, защо пък медиите? Медиите какво са ли виновни на вас? Ами нищо не са ни... А какво са виновни гражданите? Точно ето, това е правилният въпрос. А какво са виновни гражданите на Варна, че блокират техния живот, а не блокират общината или правителството. Ма чакайте, кажете, защо ще замеряте с домати медиите? Защо пред медия ще протестирате за оставката на правителството? По същата логика, по която някои хора сидят на Орлов мост и замерят други граждани, които минават покрай тях, си изказват мнението с каквото намерят за добре. Няма логика в това поведение. Това искам да покажа абсурдността на поведението. Правилно ли разбирам, че вие ще насочите гражданското неподчинение не към хората, които днес протестират и блокират кръстовища, пътни артерии, а ще насочите гражданското си неподчинение срещу медиите и ще блокирате медии? Ми не, може да блокираме и примерно централата на Христо Иванов с искане на оставка на президента и на правителството. Разберете ли колко е абсурдна ситуацията? Да блокираш нещо, което няма нищо общо с това, срещу което протестираш, е супер абсурдно. И всъщност, едно от нещата, които ме провокира, че аз станах жив свидетел на така наречените блокировчици, които си правиха селфита с блокирани граждани на София и ги псуваха, като им казваха, видяхте ли как ги прецакахме, меко казано, но ни казваха, прецакахме правителството или президента, казахме, прецакахме свободните граждани на... В случая беше това в София се е случило. Същото и във Варна и във всички други градове, където тези, които блокират, всъщност помагат на правителството да се бетонира, защото те пречат на нормалните хора да живеят и да се трудят и да се изказват колко свободно. Колко човека сте готови да изкарате на улицата заедно с вас? Колко човека да очакваме на улицата след две седмици, когато вие ще излезете на гражданско неподчинение? Вижте, аз не изкарвам никой на улицата. Аз имам право на своята гледна точка. Мисля, че съм така изразявам гледната точка на по-голямата част от българите, които не искат блокиране на кръстовища. И ще обявя моята инициатива и колкото граждани се включат, толкова. Може и сам да се остана. Питам ви, защото сте парламентарно представена партия, имате симпатизанти, привърженици и вероятно няма да излезете сам с вашата парламентарна група единствено.
Не, ще призовем всички граждани, които имат същата гледна точка, да се присъединят към нас и ще видим колко са тези граждани, които пък имат обратната гледна точка, че това, което се случва в момента е една анархия, някакво безмислено такава борба стани, за да седна. Никой няма никакви идеи. Примерно, не чувам никаква дума за протест срещу картела в горивата, за протест за това, що няма безплатни лекарства за хората, за това, че доходите са ниски. Виждаме само няколко така неслучили политици, които са ги гонили преди това с камъни, не дейте, които сега казва, станете да седна. Сред партийните лидери в протеста има и други хора, които са отишли с децата и с семействата си, за да протестират. И именно протестират срещу живота, който водят. Има много младежи, които са се върнали от чужбина, искат промяна на системата и на живота в България. Точно така, ние ги подкрепяме и ги призоваваме максимално бързо да изхвърлят от протестите такива като Христо Иванов, които са го изхвърлили преди 3 години, като Майя Манолова, като Лупи, Александър Томов Лупи, тези хора, които се опитват да яхнат справедливите искания на протестиращите. Но тези, които са протестиращи, те се събират в триъгълника на властта, където е нормално, там е властта. Те не отиват да блокират кръстовищата. Видяхме, че там, където са блокирали, са хора на Христо Иванов, на Майя Манолова, на Лупи и на всякакви такива на отровители разни. А къде са хората, които така градят, които не тровят, пазят здравето на хората? Вие преминахте ли през протестиращите и през лагерите, поне през един от миналите дни и седмици, в които се провеждат протести? Отидохте ли при протестиращите? Не, аз не съм ходил при протестиращите, защото виждам, че в момента от 2001 година инвестирам в обучението си, така да мога да чета между редовете, и виждам, че справедливите искания на протестиращите, така както се случи на времето и когато тогава беше над 100 000 протеста във Варна, свали кмета, общинския съвет остана и после се повтори същото и сега хората пак си задават въпроса, пак ни излъгаха. Същото се опитват в момента да се случи в национален мащаб, затова аз не искам да давам сила на такива като Христо Иванов, Майя Манолова и така нататък да се върнат след като един път са ги гонили с камъни, сега да се върнат и да се правят на спасители. А какво ще правите с исканията на другите хора? Това е моята гледна точка. Не ви чух? Какво ще направите с исканията на онези другите хора, които не са партийно обвързани, но са излезли на площадите? Всеки има право на мирен протест. Това е абсолютно наше право по конституция и като всички, като нормални граждани, всеки има право да изразява своята позиция. И точно за това съм и благодарен, че ми давате думата и на мен, защото иначе ако гледам само и чета какво се пише, ще остана с впечатлението, че няма такива хора като мен, които не искат да се блокира нормалния живот на гражданите. Има ли основания за оставката на правителството? Аз протестирам в момента срещу блокадите, а не срещу справедливите искания на хората, които през целия преход се чувстват неудовлетворени. Това е нормално и аз съм такъв, затова и аз участвам в политиката. И мисля, че даваме така много светъл пример и очаквам хората все повече да ни подкрепят. Но искам да кажа две думи и за срамната сцена, която се разигра и с Христо Иванов вчера, която слава Богу така нещо недоглеждане в техния екип показва. Значи той няма нищо против да си говори с този човек, бившият депутат. Той няма нищо против да си говори и за този човек с прякора, само че не пред камерите. А това е супер срамно. Значи когато е на Росенец, иска всички да го снимат, а когато си говори за задкулисието, което е всъщност явно истинското му лице, тогава вече дай ще си говорим след това, ама като ми свърши лайфа. Ми покажете, нека да излезе пред хората и се проведе този разговор. Господин Марешки, позицията на Христо Иванов, Демократична България, че това е една чиста провокация и че е целенасочена атака към Христо Иванов за предстоящите избори. И мнозина биха казали в тази ситуация, че темата става удобна за хора като вас, които не одобряват Демократична България и лидера Христо Иванов. Вижте, мисля, че много ясно стана, когато сцената е случайно не подготвена, тогава човек реагира по естествен начин. Там стана видно много добре, че Христо Иванов добре познава този човек, даже са си близки, добре знае за какво ще си говорят, обаче не иска това да става пред камера и просто човека не знае, че микрофона му е включен. Казва, че го е страх за сигурността на човека. Моля ви се, защо не излиза сега? Значи, когато е пред Росенец с подготвените сценки,
Той всички камери го следват. Обаче сега, когато трябва да излезе и да ги обяснява тези неща, той се крие, няма време, иначе търси постоянно медиите. Обаче сега, когато е неудобна темата, почва да се крие, да бяга, да пътува в страната. Вижте, вие сте много мобилни и може да го намерите във всяка точка на България да му вземете интервю. Както и в Росенец, така и когато се говори с престъпни босове за това как ще превземат протестите, как ще превземат България и така нататък. Нека всички разговори да бъдат публични и тогава България ще бъде много по-различен. Защото радвам се, че в края на мандата успяхме да покажем, че може да влезе една партия в парламента и тя да не е окъпана в корупция. Нека добре, господин Марешки, ще си говорим за вашата партия и прогнозите за следващия парламент, дали ще влезете или не. Последните социологически проучвания показват 0,5%, което на практика ви оставя под прага за влизане в следващ парламент. Еми, ето аз как да живея в този измислен свят, като едното показа 0,5, два дена по-късно имаше 2,6, което е стандартно за последно време. Ние на изборите, на реални избори обаче, последните получихме 3,6, което е близо до чертата и на едни европейски избори, на които хората не гласуват. Не знам, аз почвам да мисля, че наистина не е важно да работиш за гражданите, не е важно да не си корумпиран, важното е напротив да правиш делавери, да се договаряш с престъпни босове, да ограбваш България, да правиш рубаджинашки схеми. Ако това е така, аз не искам да участвам в тази политика, аз искам да участвам в политика, където всичко е честно, прозрачно, патриотично, прагматично, професионално, за това нещата да се случват бързо, защото идеята ни за държавна верига от бензиностанция от преди 4 години. В края на мандата се взе такова решение, но тя все още не е изпълнена. Дай Боже някога да бъде изпълнена и по правилния начин. Хората искат прагматични действия, които да веднага да ги усещат в реалния си живот, а не някакви измислени акции, които шумно се показват заради явно добре платени така комбинации. Аз да ви попитам в този дух и смисъл, след като хората искат прагматични действия, след като споделихте за всичките си тези идеали, които притежавате като партия, как си обяснявате тези социологически данни? Изпреварват ви вашите преки, ужесточени опоненти, които вие неведнъж нападахте от трибуната Обединени патриоти в парламента? Изпреварват ви обаче и Мая Манолова, изпреварва ви Демократична България, изпреварва ви Слави Трифонов? Обяснявам си го с отвращението от една страна, което всички тези хора се опитват да направят в останалата част от обществото, която не излиза да гласува. Такава е системата. Тя иска да отврати българите и всъщност много лесно мога да се направя резултат по-голям от всичките тези, за които говорихте. По същия начин, по който Христо Иванов го показват от сутрин до вечер по неговите изяви, по същия начин мога да се дигна и процента. Много добре се знае колко е тарифата, няколко десетки хиляди лева на процент. Не искам да участвам в тази игра. Ако хората си харесват тези, които са ги ограбвали, да си ги избират. Ако харесват тези, които работят за тях, да ни избират. Аз не искам да бъда част от следващия парламент. Аз ще бъда част от следващия парламент, само ако хората искат да живеят по-добре. Това е разликата. Всички тези се натискат за властта. Аз се натискам да си живея като всички хора свободно, да си гледам бизнеса, да си гледам децата и внуците. Така че аз не се натискам за властта. За разлика от всички останали. Аз съм, може би, единствения и нашата партия сме единствените хора, които сме готови веднага да си подарим оставките. Но виждате, че никой друг не е готов да го направи. Господин Марешки, смутихте ме леко. Ние сме го правили. Смутихте ме с едни хиляди левове, за които заговорихте. На кого се дават тези хиляди левове? И за вдигане на процентите в социологическите изследвания ли говорите или за нещо друго? Не разбрах. Говоря за вдигане на процентите в социологическите изследвания. Това не го казвам само аз. Това е публична тайна. Вижте, нали си давате сметка, че аз имам достатъчно пари и мога да си го позволя това нещо, но не мисля, че е честно. Нали си давате сметка, че много хора са идвали в офиса ми с оферти. Ще ви дам само един пример. Примерно, идва една социологическа агенция и ми казва, вие излизате около 5,5%. И аз казвам, добре, ама защо там по същия начин като вас възмутих, защо и ни други, които нищо не са направили за хората, излизат примерно с 6%. И те казват, ами няма, как така е ситуацията? И аз казвам, нали, естествено, идеята беше да дам някой лев.
Аз казах, няма да участвам в такава ситуация, в която данните са изкривени. На следващия ден резултата на същата социологическа агенция излиза 3,5. Като предния ден те са идвали в офиса и да ми кажат, че тяхното изследване показва, че ние сме 5,5. Отказвам да си платя и падам на 3,5. Казахте, че при вас са идвали с оферти във вашия офис, какъв е този ценоразпис? Колко струва това? И ми различно е. Щом твърдите, че съществува? Почва се с много и чувал съм оферти от 40 000 лева на изследване и като виждат, че не минава, падат на 20 и накрая съм стигал и до 10-15 000 лева на изследване. Доста сериозни обвинения са това, господин Марешки. Не знам. Не, това не са сериозни обвинения. Това, че аз мога като свободен и честен човек да говоря открито, няма да участвам в такива неща. Не искам да си плащам, за да ми правят фалшив пиар. Аз съм такъв какъвто съм, правя това, което мога да правя. Ако хората го харесват, ще продължавам да го правя за тях. Ако не го харесват, ще живеят по същия начин, по който са живели през всичките тези години. Защото, както в една реклама се говореше, защо искаш да женеш различно, ако туриш по един същ начин? Защо искаш да живееш различно, ако гласуваш по един същ начин? Благодаря ви за този разговор. Веселин Марешки, лидер на партия Воля, народен представител в парламента. Сега останете с нас, продължаваме след малко с един наистина прочит дисекция на политическата картина към днешна дата.